Голмайстор сред лекарствата срещу COVID-19. Така определя бромхексинът академик Митев. При неговия прием се наблюдава леко протичане на коронавируса, а при поява на първи симптоми болните да започнат да го приемат инхалаторно, казва още ученият. Бромхексина пречи на вируса да влезе вътре в клетката. Колхицинът е едно пренасочено лекарство. То се дава за подагра, но има невероятен ефект върху редица възпалителни процеси, които са провокирани от SARS-CoV-2. Комбинацията от двете лекарства, инхалаторно приложение на бромхексина и колхицина, за мен е вършият чудеса. Независимо дали хората са вакцинирани или не, профилактично може да се взема бромхексин или амбруксол сироп, за да се подготви организма за евентуална среща с вируса, препоръчва академик Митев. Бромхексинът е с българско производство и значително по-евтино от лекарствата на големите фармацевтични компании срещу COVID, добавя още той. Когато говорим, че може да се постигне ефект с нещо, което е много евтино, и което е достъпно и което може да се ползва от всички хора, някакси имам чувството, че това нещо не се възприема добре от някои среди, за които лекуването е бизнес. Преди коронавируса този медикамент почти не се е търсил. Оказва се обаче, че сега в аптеките бромхексинът вече е изкупен. Към текущия момент количествата, които са производство на две различни фирми, са изчерпани. Така че това конкретно вещество го няма, но негов заместител на пазара има колкото искате. Фармацевти алармират, че наличието и на други лекарства за белодробна болест са проблемни в мрежата още преди COVID.